О боже, те актуализации стават по-дълги. Lots of gear got tossed down there after it all went down. Pretty sure I saw an old crapper. I'll point you there. Just let me know when you caught your breath. Find a grappak. Пак трябва да намерим грапак. Дали ще поговоря, ако ходя там. Тук е, че може по-добре да го разследва. Чакай, тук е пост, тук е все, тук е черно. Не, това е така. Дай ми тук да ли? Да, бе. Чакай, бе, тук знам. Там някъде нагоре или къде, много нагоре. Нали бяхме там и бяхме без това такова, нали имаше такова да сме викали. И сега сме тук за първи път. Ако сте убили, чакайте да се прибира. Да, бе. Одете малко. Както видите, това е епизода. По-нататък мои 3, после 4 и то много зависи. Ако се деся толкова дълги, защото гиблет ни ще казва. Ето, там се чакай. Боже, това е точно като Poppy Playtime, аз знам. Дали тук ще има някаква фигурка ролстая на нея? Да, не виж тя. Не, звездичка. Esa. Там се взима фигурката, тук се качва. Дейти. Защото бутърся. Аюсон! Това беше много яко. Казвам, че това беше много брутално, да ви кажа хора. Да се върнем в това и да кажем чао на вас. Чао на вас. А ходим в базата. Да, Стана, бе. Ами ето го сон. Очакваме друга актуализация. Ай! Всъщност, нали чуете как имам тази Poppy Playtime? Има много апдейти. Ма вече не мога да играя, защото има реална актуализация. Какво? Грапак. Какъв грапак ще ти дам?
Значи трябва да изтеглите от Google теглите игри. Google Play нищо няма. Нищо! Така. Вижте е това. Вижте е това. Тази не знам. И аз не знам как да се гледа. Вижте. Кой е това? Вижте едно. Аз знам това е тази. С тъпото око. И в това приложение. И това пък за компютър, пак аз лаптопа ми е развален на край. Той не знам, що е развален, ама тази не ми трябва да... не мога никога да си тега. Просто коментарите ли... Не знам, то няма как сигурно. Той YouTube не е създаден. Ако напишеш някакъв клип, да мога да го гледам от коментарите, да... Чай. Нищо няма го, бе. Това го няма буквално. Аз как го намерих и... не бях написал това. От Google Play, да, знам ли, че го има, ама не е за това. Това не става. А сега може. Точно да ви кажа за това. Добре, защо не пишете? Roblox има актуализация. Как телевизор? Как да изследя на телевизора? Ауди ли сте, бе? Какъв този телевизор, бе? А ти сте Roblox на този телевизор? Виж. Да не от това. Не гледай се. О, шит. Ай!